Скъпи приятели, промяната знаехме, че няма да е лесна. Знаехме, че когато тръгнем да променяме модела на цените в енергетиката, ще настъпим частни интереси и ще има съпротива. Знаехме, че когато започнем да очистваме държавата от срастването с една партия ГЕРБ, ще има ожесточена и яростна съпротива от тези, които се налапаха 4 години, които ограбваха държава и които се страхуват от възмездие. Те стоят зад този сценарий и искат на всяка цена да оставят, да запазят своите позиции, за да продължи всичко по-старому. Искате ли всичко да продължи по-старому? Хората не издържат. През последните по-малко от 2 месеца този парламент и това правителство в трудна среда, в агресия, нетърпимост, липса на диалог от тези, които са несъгласни, успя да направи повече, отколкото правителството на Борисов за 4 години повече направи за хората. За парите за майките, за цените за тока, за първокласниците, за хората, които имат нужда от енергийни помощи. Те просто не съществуваха за Борисов и Цветанов. Нямаше ги. Сега те са важни за правителството. И то работи за тях. За социално слабите, за бедните, за тези, които искат да имат работа, които искат да видят държавност, които искат да видят социална България най-сетне и искат да видят справедливост и наказание на крадците. Ние от този връх искаме да кажем: няма да се подадем на шантаж, няма да се подадем на рекет, но сме готови да разговаряме с всеки, който има идеи, който е готов да работи за национални приоритети в няколко ключови за страната сфери. Това са сферите как да възродим икономиката, да има работа. Това е как да преодолеем демографската криза, как да борим бедността, така че хората да могат да живеят достойно в европейска България, как да започнем да създаваме нова индустриална България като основа за динамично развитие, как да създадем наново доверие между институции и граждани, кои са правилата за доброто управление, доброто и прозрачно управление, така че хората да знаят, че техният глас важи не веднъж на 4 години, а после който и да управляващ прави каквото си иска, а може да бъде системен и ефективен. По всички тези въпроси ние протягаме ръка на всеки. И от дясното, и от центъра, и на опозицията в лицето на ГЕРБ. И сме готови да разговаряме. Но разговорът означава не на ултиматумите. Разговорът означава да има чуваемост и от другата страна. Разговорът означава, че трябва да можеш да приемаш и неща, които споделят тези, които не харесваш. И в крайна сметка да работим така и да разговаряме така, че България да започне да се изправя и да върви стъпка по стъпка напред. Напред към по-добро време. Този път няма да е лесен. Много лесно се руши. Много лесно. И това го видяхме последните години. Много трудно се гради. Но нашата партия има и опита, и идеите, и силите, и кадрите да направим така, че да реализираме тази промяна. Търсим днес от вас мандат да устоим на натиск. Имаме ли го? По-високо, не го чувам. Не беше убедено. Благодаря. Търсим днес от вас мандат да направим всичко и отгоре на възможното,
за да започнем и реализираме промяна в интерес на хората. Имаме ли го? Благодаря ви. И искам от ваше име да кажа нещо на господин Орешарски, който праща своя дълбок поклон и благодарност за подкрепата от всички вас. Господин Орешарски, свършете си работата. Направете това, което е записано в плана ви за действие и във вашата програма. И ако го свършите, ще имате твърда, безрезервна, категорична и много мощна подкрепа от всички социалисти в България. Мога ли да го предам от името на цялата тази поляна и 50 хиляди социалисти тук? Благодаря ви още веднъж. Честит празник! Искам да ви пожелая да имате самочувствието на хора от партия силна, мъдра, убедена в това, че работим за България, за хората. Да вървим напред заедно. Изкарайте днеска хубав празник, върнете се по родните си места и предайте това послание на всички български граждани. Обичам ви! Всички ние обичаме България! Да живее България! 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 Да сте живи и здрави! И думичката победа да ви нахъси, защото ни очакват още много битки и трябва да ги печелим. Победа! Победа! Победа!